Добре дошли в контролната зала на CMS. Пред вас стоят Георги и Антон, аз съм Антон Димитров, Георги Анчев. Ще започнем с няколко думи за нас, след което ще ви представим програмата практически какво ще се случи в следващия един час. Здравейте на всички! Виждате ли ни добре? Окей, да започваме. Както споменах, казвам се Антон Димитров, физик, специалност физика на ядрена физика, физика на елементарни частици. Завършил съм Софийски университет 2001, преди 20 години. От тогава общо взето работя за експеримента CMS. В момента съм технически ръководител на проекта RPC. RPC са камери със съпротивителна плоскост. Това са... Excuse me, could you please ask Natalia to mute? Yeah, have the... Наталия... Спрете микрофона, спрете микрофона. Може ли да спреш звука, защото има шум, който идва? Сега трябвате. Да. Все още ви чувам. Може ли да мютнете, да спрете звука на вашия микрофон? Да. Сега може би е по-добре. Сега е супер. Окей, като има нещо да говорите, ще го включите, ще ми кажете. Аз съм тук от 20-на години. Винаги съм бил в експеримента CMS с детектора с камерите с съпротивителна плоскост. Ще имате шанса с Георги да слезете след малко в експерименталната зала 100 метра под земята и да видите целият детектор CMS и включително камерите с съпротивителна плоскост и други детектори, де факто, които са с българско участие. Сега може би да дам няколко минути на Георги също да се представи. Да, здравейте, Георги Янчев се казвам. Аз съм главен асистент в Института за ядрена енергетика на София. Работя също от дълго време, може би малко повече от Антон. Някъде около 30 години започнах моята кариера в електроника. Занимавам се с разработки на специфични устройства, електронни модули, които са в физика на високи енергии. Работя по експериментите CMS и Totem, един от който е в тунела. Може би някои от вас, учителите, които бяха на тези програми, имаха възможност да се срещнем. Говорили сме за нашите програми, за всичко при техните посещения. И ще се радвам да ви покажа на вас и на вашите ученици самия експеримент. Придобиете някаква представа за какво представлява, за тези, които не са го виждали реално. Ще се опитаме с тази виртуална визита, доколкото е възможно, да ви покажем неща, които по друг начин не могат да бъдат видяни. Горе долу това е. Ако имате въпроси, ще се радваме да ви отговорим, може би накрая. Да, и по време... въпросите, ако имате ги, ще имаме сесия накрая за въпроси. Общо взето програмата от тук нататък е. В момента сме в контролната зала, която е на повърхността. Ще започнем от нея, може би 3-4 минути да ви представим какво представлява контролната зала, кои хора работят в нея, как работят, кога работят и така нататък. След което Георги ще слезе долу сервисната експерименталната каверна. Фактически има две, той по пътя ще ви обясни коя за какво служи. Докато
докато той слиза надолу, аз ще ви поприказа малко общи неща за ЦЕРН, за детектора CMS. И в момента, като свърша, надявам до 5 минути, те ще са долу. Вече той ще поеме щафетата и ще продължи с директни обяснения от място. Аз мисля, че сме готови да започнем с контролната зала. Ще ви представя Ноеми, нашия технически... Ноеми, come here. Това е Ноеми, която държи камерата и ще асистира на Георги през цялото време, докато са заедно. На финала, като се върнат на повърхността, Георги пак ще седне до мен и ще отговорим на въпроси, ако има такива. Окей, готови ли сте да започнем? Хайде да започнем с контролната зала. On start, now we start with the control room. 5 minutes to explain what's here, what's the functionality of the control room, and then you go down. Сега. Чувате ли ме сега? Супер. Добре, да ви представя контролната зала. Намираме се в едната част, която е обща, където е частта с управлението на системата за събиране на данни, така наречената Data Acquisition System. Тук в тази част се намира човека, който е отговорен за шифта на така наречен шифт лидер за управление на експеримента. Ето виждате неговите монитори. Той е там. В тази част, която е по-назад, са общата система за контрол и достъп до експеримента. Виждате всичките камери и наличните места за достъп. Отделно системата за контрол и така наречената система за slow control, която включва всички апаратури и достъпи до поддържане на експерименталните на параметрите на експериментите. Оттатък са също част от системите за управление. В другата част на контролната зала, която е разделена на две, се намират работните места на колеги, които са разделени на отделни работни секции. Като по тип детектор, всеки детектор има работно място, като се започне от различните видове детектори, за които може би стане ясно по-късно тантон детайли. Всеки в момента хората са тук и работят. Има в момента наличен групи, които в момента дават. Това са всъщност хората, които са на смяна, така наречения shift. Може да видите някои от колегите. Така, това са двете части на контролната зала. Детектор, специфичната зона и общата част, която е там. Сега, може би трябва да слезаме долу или не знам вече както се планира. We can go down, right? Okay, so we can go down. Let's move. Сега ще преминем през няколко Okay. Ще преминем през няколко места за достъп. Това е едното, което виждате пред мене. През него аз ще влезна и Ноеми, should I go alone? Okay. So, начина за влизане се извършва с нашите достъпи и дозиметри. Вие ще видите как става това нещо. Сега тук е момента, когато се прочита моят
ИРИС за достъпа. Да, това е една от вратите, така наречената зелена, която ни ще ни доведе до асансьора и през от него ще можем да посетиме експерименталната зала, където се намира оборудването, където е... Изчаквам само Ноеми да дойде. И ще вземем асансьора да отидем на съответния етаж. Тони, чуваш ли ме? Да, много добре. Окей, аз слабо те чувам, ще усила микрофона. Като влезете вътре, съм готов да поема. Кажи нещо сега. Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Чуваш ли ме сега? Да, да, аз тебе те чувам винаги. А, окей, добре. Да, аз започнах да чувам повече. Така, намираме се пред един от асансьорите, едно от местата, където можем да слезем до експерименталната зала и преди това ще минем през така наречената сервис кабин, където има оборудване, където се намират електроника, където има участие на наши колеги при различни системи. Това е основният асансьор. Изчакам сега да дойде в момента отдолу. Тук имаме един, който служи за материали и през който се внасят съответните различни системи в експеримента. Отделно имаме достъп през още една допълнителна врата, която са две допълнителни врати, които осигуряват достъп до експеримента. Окей. Така, това е едно от местата, където Ноеми Гол. Окей. Това е асансьора, пред който не ще слезаме на майносто. Трябва да се изчакаме. Има ограничения в момента. Има ограничения за хората и виждате как всички са в момента малко така притеснени, но ние се включиме между другото. Това, което виждате тук в дясно, но е Минюкен Шухи. От тук ще поема и ще се възползвам от снимката, която стои на екрана, да ви покажа, че всъщност в самия асансьор има винаги няколко... има пано с информацията, която се представя за нещата, за плана на дейностите, които правим през следващите три дена и винаги се апдейтва ден за ден. Докато колегите слизат надолу, ще ви представя няколко слайда, няколко така общи неща искам да ви кажа за ЦЕРН и за експеримента CMS. Първо, къде се намира ЦЕРН? Както знаете, ЦЕРН има две, всъщност знам дали знаете, но има де-факто два адреса, един швейцарски, един френски, тъй като се намира на границата между Франция и Швейцария. Това, което виждате най-най в дъното, са най-високата част от Алпите и това в средата леко вляво най-високото е Монблан, най-високия връх в Европа. Това, което виждате отпред, е езерото, е Женевското езеро, което практически се разпростира от тук между Женева и другия му край към Монтрео, Вилньов. А кръга, който виждате, де-факто представлява ускорителя LHC, големия адронен колайдер, с дължина, с периметър де-факто 27 км, който е най-големия, най-мощния ускорител, който съществува в момента в света. На него има четири експеримента.
Единият от тях е LHC Бивдъното, който се намира до, до летището. Това, което виждате зад него, е пистата на Женевското летище. Следващия, който се казва Атлас и се намира до единия от... се намира де-факто на швейцарска територия. Границата, която виждате, е пунктираната линия, която де-факто малката част е швейцарска част, а всичко останало 88% от площта на ускорителя се намира във френска територия. След това имаме Алис. Третия експеримент, който е разположен на ускорителя LHC. И на финала имаме CMS, който е най-далечно разположения детектор спрямо основната административна част, която е до Атлас и там, където пише CERN. Там, де-факто, е всички административни сгради се намират с диаметрално разположени на експеримента CMS, в който сме в момента и в който след малко ще видите директна картина от долу. Няколко думи да ви кажа за целия ускорителен комплекс. LHC, който виждате тук, де-факто е само една е последно звено на една голяма верига от ускорители, които започват от източника на протони, който стои тук, където пише Линак 2. Де факто там има една бутилка с водород, от която е източник на всичките протони. Де факто водорода в газово състояние, в състояние на газ, навлиза в една камера, на която се подава високо електрично поле, което де факто отделя електроните, така да се каже, се блича ядрото на водородния атом. И де факто, като се отнимат електроните, които са на орбита около водородното ядро, това, което става, де факто, е самия протон. След което протоните продължават, започват де факто едва тогава да се ускоряват. Първата фаза на ускорение е линейна фаза, това, което пише Линак 2. Само за 34 метра протоните достигат една трета от скоростта на светлината, след което те навлизат в един малък протронен синхротрон, който се казва бустер. Основната роля на бустера е да групира протоните. Нещо, което е много важно, тъй като де-факто след като излизат от бустера, протоните вече не летят единично един след друг, а летят в групи. В една група има 100 милиарда протони. И де-факто те са разделени на групи. Разстоянието между две групи е 25 наносекунди. Тоест, това, което имаме след това, е група от протони с 100 милиарда протони вътре, след което имаме вакуум, празно място за дължина 25 наносекунди, след което имаме втора група, след което отново вакуум и така нататък. По този начин, преминавайки през различни ускорители, те отиват след това в PS, протонен синхротрон, който е с периметър 628 метра, при което протоните достигат до 96% от скоростта на светлината и енергия 25 гигаелектронволта, което означава, че протоните са вече 25 пъти по-тежки от тяхната маса в покой. След което те отиват в SPS, което е от суперпротонен синхротрон, със същите свойства както PS, но е 11 пъти по-голям, с периметър 7 км. И протоните на финала, на изхода от SPS, са с 450
гигаелектронволта енергия и едва тогава навлизат в LHC. LHC не е синхротрон, LHC е колайдер, което означава, че протоните се разделят на две. Има два мощни отклоняващи магнита, както се казват кикер магнет, които разделят протоните на две. Половината отиват по часовниковата стрелка, другата половина отиват обратно на часовниковата стрелка. И така, докато целият ускорител се запълни, както ви казах, той е 20, с дължина 27 км. И в един момент, като инжектираме протони с ноб след слоб, в един момент няма повече място за, за нова група от протони, при което затваряме инжекцията, не инжектираме повече протони и оставяме наличните максимум 2808 групи да циркулират и да се ускоряват в най-големия най-мощния ускорител в света. При което или след което те достигат сравнително бързо в рамките на 20-30 минути, достигат до максимална скорост от 99,6 след десетичната запитая процента от скоростта на светлината, де-факто те са релативистични частици, след което въпросните групи ги подготвяме за сблъсъци, за колизии в детектора, при което вече те се насочват основно в двата основни детектора с общо предназначение Атлас и CMS. Общо взето, тук мога да дам отново думата на Георги и Нони, които виждам, че са в позиция да поемат... Ние сме долу. Да, Тони, ние сме долу. Това е почти по средата на експеримента. Тук се вижда една от шахтите, през която е сервизна и през която може да се поставят, да се вкарват оборудване. Сега ще минем през залата с електрониката, с съответните модули, които са тук. И ще продължим към самата каверна, където се намира експеримента. Така, сега влизаме в един от етажите, те са три, в който виждате едно голямо количество от секции, които са поставени, това са така наречените ракове, в които се намира електрониката, в които се намират различни системи с различни, които са по различни области, евентуално. Можем да влеземе за кратко. Както виждате, това са оптични влакна, това са модули, които са свързани с управлението на детектора. Тук се намираме на една от тези секции. Нека да отидем нататък. Let's go move to the other one. Всяка една от тези секции е дефинирана със съответните системи, които се виждат тук и със съответните съответните системи за получаване информация от детекторите. Тук виждате подобни ракове, подобни такива системи. След това ще отидем и ето тази част тук е висковолтовата система, която Антон е отговорен и която е, както виждате, едно доста голяма съвкупност от модули, които осигуряват захранването на детекторите, на така наречените RPC камери. Всеки модул, всеки канал е определен с съответно напрежение и се контролира, наблюдава се дистанционно, включва се и изключва се, за да може да работят камерите. Такива модули съществуват, не само висковолтови система за забиране на данни, която е така наречената Data Acquisition System. Тригерната система е тук. И в момента можем да отидем в самата зала, където е експеримента. Тук имаме един достъп до тунела, който се използва при евакуация. В момента нямаме право да, в
посетиме тунела, тъй като той не е разрешен за даже и за виртуални визити. Както виждате, това е част, която е от структурата на този на експеримент и на LHC. Сега ще отидем да минем през сега малко по-различна врата, която. Може ли е... да за секунда да спреш на това? Да, Тони. Да, големия постер или малките? Ми, и два, ну, големия. Аз големия, големия е с размер 1:1, т.е. може да си представите в тунела. Аз всеки ден съм в тунела по някой път през седмицата, но ето сега това е размера, през който все едно човек е там вътре в него. Това е постера за... Може би да кажем две думи за магнитите. В тунела, който е... Ето тук, през този постер, може би е подобен, подходящо, за който да се обясни. Аз вече обясних, че тунела е 27 км, 100 метра, средно 100 метра. Дълбочината варира, между другото, между 70 до 140 метра, т.е. той е леко наклонен. Но когато протоните са в магнитно поле, това е като магистрала за тях и различната дълбочина няма значение. Това, което с две думи, без да навлизаме в детайли, исках да ви кажа, е, че основната част от магнитите са диполни магнити. Диполни значи магнити с два полюса, които са закривяващи магнити. Т.е. магнити, които водят и закривяват заредени частици. Именно те са отговорни за това протоните се да се движат по кръгова орбита или по орбитата, каквато е дефинирана на изкопания вече в тунел. Съществуват 1232 диполни магнита. Всеки от тях е 15 метра дълъг. Ако умножите 1232 по 15 метра, ще стигнете число много-много близко до тези 27 км, което показва, че наистина това е основният компонент на ускорителя. Освен диполни магнити, има и квадрополни магнити. Квадрополни са магнити са с 4 полюса и квадрополните магнити са фокусиращи магнити. Т.е. те доближават, събират летящите протони към центъра на снопа. Де факто аналогията е едно към едно с оптиката, както имаме фокусиращи лещи и почупващи лещи, така по същия начин работи и сноп заредени частици. Те са 396 магнита фокусиращи, защо са необходими? Именно за да държат протоните общо взето в центъра на тръбата, която е сравнително малка. Ето Жоро с пръст може да ви покажа, тя е не повече... Да. Диаметъра на тръбата е, не го знам точно колко е, но не повече от 30 мм. Може би си обяснил едно от важните неща за свръхпроводимостта и тези магнити са свръхпроводимите. В CMS сигурно ще стане дума, ако не си казал сега. Не, за свръхпроводимост не съм говорил още, но така, стане време. Да, разбираме. Това е част, това са свръхпроводими магнити, които с помощта на които могат же да бъдат транспортирани, както ти каза, протоните снопове. Само да кажа... Като във всеки един от тези снопове, те се движат в противоположни посоки. Когато магнитите се наближи точките на взаимодействие преди експериментите CMS, Atlas, LHCb и ALICE, там не е магнит, там е една така една единична тръба, която с специфично устройство се позволява превключването на двата снопа в съответно да минават през тази тръба, за да могат те да бъдат сплъскани. Това е много важно устройство. Нямаме го тук на картинка, но то позволява сноповете да преминат в една тръба и да бъдат сблъскани в съответните експерименти CMS, LHCb и Atlas. Това са четирите големи експерименти.
Okay. Да продължаваме ли нататък? Да, докато влизаш нататък, аз да кажа още едно-две изречения за свръхпроводимост. Предполагам, те са ученици, не знаят още. Ти можеш да влизаш, докато стигнеш. Аз ще влезна през подобна врата, която е друг свят, през която, когато ускорителя работи, никой няма право да влиза. В момента ускорителя е спрян, ние имаме право. И за това ще можем да посетим и самия експеримент, за да го разгледате. В противен случай, тук нямаме достъп, даже и ние, защото ускорителя работи. Сега същия начин за влизане се извършва там и тоните си. Да, докато ти влизаш, изчакай ме да довърша пред долната врата. Исках само да кажа, свръхпроводимостта какво е и защо ни е необходима. Свръхпроводимостта е едно много рядко физично явление, при което де-факто, което се установява при много-много ниски температури, практически температури близки до абсолютната нула, при които де-факто проводимостта в центъра на един проводник е безкрайна, де-факто няма съпротивление. Проводника ни оказва съпротивление на, на потока от електрони, които тече, т.е. на тока, при което може да имаме огромен ток в проводника. В случая на LHC става въпрос за 13 кА, 13 000 ампера. Това е огромен ток. Защо ни е необходим? Колкото по-голям тока през проводника, толкова по-силно магнитно поле се индуцира в самия магнит, а колкото е по-голямо магнитното поле, толкова причупващата сила на магнита е по-голяма, което защо ни е необходимо? За да може да имаме по-високо енергетични налитащи протони. А те защо не са по-високо енергетични? За да може след като ги сблъскаме, да произведем нови частици с по-голяма маса. Това е изключително важно. Накратко ще го обобща с едно изречение. От физична гледна точка, за да имаме нови частици, които за нас са по презумпция неизвестни, на нас ни трябва поле, в което да се впуснем винаги в по-големи и по-големи маси. И за да бъде това възможно, за да имаме именно да може да произведем частици по-тежки с по-големи маси, ни трябват винаги по-големи и по-големи енергии на сблъсъци. Именно за това или ни трябва по-голям тунел, при който енергетичните загуби на ускорителя са по-малки, или ни трябват по-мощни магнити, за да може да закривяваме по-високо енергетични протони. Това е, което исках да добавя. Сега ви оставям ефекта за влизане в каверната. Да, сега ще влеземе в каверната. Предполагам си казал, че и нашия експеримент CMS разполага с такъв свръхпроводящ магнит, който е едно от основните компоненти на него. Ето сега ще влезем на самия експеримент. Като ще се разходиме по тази част, която е средата на експеримента. Нека да кажем така, в нивото на тунела. Значи, предполагам, че Тони е споменал, експеримента е 28 метра дълъг, 15 метра висок в тези си размери. Като той е съставен от различни секции. Всяка една от тези секции има различни видове детектори, които са разположени както в тази част, която виждате тук, която е отворена, и в отстрани на самите детектори. Около всяка секция се намират първоначалните системи за управление и за контрол. Всяка една от тези секции се движи с помощта на едни пневматични крака и тя може да бъде отварена за сервизни операции, за работа и когато трябва нещо да бъде ремонтирано или да се поднови. Когато експериментът работи, всички тези секции са затворени и се получава следното нещо. Както виждате, тези секции са събрани,
всяка една е залепена до другата. Сега отиваме горе-долу в централната част на детектора, която е горе-долу тук. CMS е абсолютно симетричен детектор, както в двете страни, в двете части, каквото е, това е, се вижда от двете страни, с еднакви видове детектори, с еднакви системи. Значи, тук отиваме в другата част, която е отворена, и ето виждате пак съответните детектори, разположени в тази част, това, което виждаме, е 2, 2, 1, 2. Повече детайли, вероятно Антон ще може да ви каже, като в момента те са отворени, за да може да се извършва сервизна работа. Тръбата, която виждате, това е така наречен тръба, през която се движат протонните снопове. Всеки един сноп е, значи това е тръбата, която тръбата, през която се движи протонния стоп. Изблъскването се извършва в централната, в центъра на тази, на този детектор. Така, може да отидем малко нататък, като... Само да отбележа секунда, че точно това, което виждат на камерата в момента, където пише RI плюс 2, 2, 3, 6, 0, 1, това значи RPC endcap. RPC са камерите с съпротивителна плоскост, които, които отговаряме ние. И на които от другите МС, това са мионните камери, също, които бяха в обратната страна. Друг тип камери. Друг тип камери. Ами, може би е хубаво, ако можем да отидем в един друг поглед на експеримента в странична част, евентуално. Ноеми, can we mount on the other side? Да, и може би след долу. Или долу, или от горната страна е по-добре, за да може да се получи някакъв поглед на самия детектор от горната част. Имаме няколко минути, аз мисля, десетина максимум. Нямаме поглед върху този свърховодящ. Може би, ако се качиш горе и да има. Погледни. Може и да има. Както виждате, тези оранжеви части, те са просто, това са, ги кажем така, като врати, които се затварят. Радиационен щит. Радиационен щит. И ще се качиме сега на един много интересен балкон, който не всеки може да отиде там да види. Благодарение на виртуалните визити, които се организират, ще може да отидем тук да видим CMS от друг поглед. Ето сега се намираме над BIM тръбата, тръбата, която е, и детектора CMS в тази част, която номи yes. Окей. Която е от едната страна на ускорителя. Същото нещо и от другата страна. Когато се затвори детектора, този сегмент се приближава и вратите се затварят, тези защитните, за които Тони каза. Може би е хубаво да погледнете нагоре, но ами, can you just mount? Това е едната шахтата, през която всяко едно от тези сегменти, секции на ускорителя беше свалена долу, като хубаво е да се каже, че той е доста тежък, сигурно стана дума, някъде около 14 000 тона, като най-тежката част е магнита със средния сегмент около 2000 тона. И това е основната шахта, през която всеки един такъв сегмент беше свален. Първо склобен горе, с поставени детектори, окаблен частично и след това спуснат долу. Като прецизността на спускане, специално за тази основната част, която е най-тежката
магнита със средното. Да, беше около 20 см от двете страни на тази шахта, при която виждате. Това е основната шахта, това е голямата, през която. Сега може да отидем малко в тази част, Ноеми. I can go just the other side. Просто абсолютно еднаква симетрична част на детекторите, както виждате. И ако искате, може да направим. То не знам дали ще има време да слеземе чак долу. Чуваш ли ме? Да, да, чувам те. Слез се долу, няма проблем. Евентуално може да слеземе долу, да. В един момент, като вие като почнете се качвате нагоре, ще отворя сесия за въпроси и така. Така че... Да, ами да направим още 5 минути малко долната част и след това да се качим. Ами, we get down and then up. Again. It's going to be a little bit... Okay. Представете си един колко етажен блок тук, 6-7 етажа, като на всеки етаж има по нещо, стълби. Това ще се разходим в тази част, ще слеземе долу. Почти сме на нивото на тунела, както виждате, това е частта, която е тунела и това е бим тръбата в началото. Да, малко стълбички има. И ще направим един поглед отдолу и ще минем от другата страна детектора. Това предполагаме възможно. Виждате, с помощта на тези стоманени въжета, които се продължават нататъка, всяка една от тези секции е възможно да бъде преместена. Т.е. използвайки тези стоманени въжета, yes, всяко една от секциите има възможност да бъде преместена в началната част и в положението, в което ще се съберат данни от детектора. Ето сега сме намираме в... така нареченото, как да кажа, основното ниво, но имаме още едно отдолу, което е под самия детектор. Също може да се отиде там. И виждате цялата структура, колко е голяма. Значи аз сравнено с мене горе-долу, съм 1,85. Това е самия детектор. И нагоре шахтата, през която всичко това беше свалено долу. Може би... Да. Същото от тази страна са съответните системи, които са налични. Yes. We can... Значи, понеже имаме магнитно поле, да. Виждате ли, понеже магнита е включен, това метална скобичка, която Ноем ми даде, се ориентира спрямо полето. Може би е тук ще е по-добре. Ноем ми... Нека да отбележим, че това е остатъчно магнитно поле. В момента да, магнита е изключено. Изключено. Затова виси така, иначе ще тръгне да се залепи. Ще следва магнитните линии. Да, да, разбирам. Да. Добре, да си качваме, Тони. Да, ти ако искаш, може да излезеш от другия вход. Значи, изход, ще излеземе през още един етаж, ще минеме, през който искам да ви покажа част от оборудването, правено от... колеги от Ядрения институт, което е в една от тези зали на втория етаж. So. Тоест, като тръгнем натам, ще
ще ти звънна, евентуално ти продължи. Аз продължавам, ще кажа няколко думи за физиката на експеримента и ще отворя сесия за въпроси. Ти като стигнеш там, ще ти чукне, когато съм пред модулите. Окей. Okay. Това, което исках да ви кажа... Това, което исках да ви спомена, е физиката на нещата. Де факто, за какво правим всичко това? Идеята е, както вие вече видяхте, в експеримента налетат снопове, протонни снопове от двете страни, от ляво и дясно на каверната, сблъскат се в центъра, след което след сблъска се раждат много нови частици. Целта на детектора е да бъде херметичен. Това означава да не пропуска нито една от тези частици да излезат от обема на детектора без да бъдат регистрирани. Тоест, всеки детектор за частици с висока енергия трябва да има две основни свойства. Първо, да бъде херметичен и второ, да бъде взаимозаменяем. Ако един от детекторите по някаква причина преустанови да функционира, винаги трябва да има друг, който може да поеме функцията му, така че винаги да има детектиране на частици. За какво са ни необходими? Де факто, мерейки различни физични, кинематични характеристики, като скорост, импулс и енергия, на базата на тези физични характеристики в последствие може да изчислим софтуерно масата на тези частици. Т.е. знаейки импулса, скоростта и енергията, можем да намерим масата на въпросните частици. А знаейки масата, знаем и типа на частицата, защото във физиката на елементарни частици масата е уникален идентификатор. Т.е. всеки тип частица си има определена и една и съща маса. Това значи, че всички протони тежат еднакво, всички електрони тежат еднакво и така нататък. Това е, което исках да уточня с вас. Друго, докато Георги се качи още един етаж нагоре, може би да анонсирам вече, вие имате серия от въпроси. Съвсем скоро трябва да отворим сесията за въпроси. Да, аз пристигам още малко до залата, където е другата част от оборудването. Остават ни 10 минути. И се качвам горе. Да. На тебе ще ти дам една-две минути да покажеш това, което искаш да покажеш, след което ще ни останат около, може би, 6-7 минути за 1-2 въпроса. Общо взето времето, докато разбирам. Си качи догоре. Да, това е, което иска да ви покажа в една от тези зали, която е на следващия етаж, която е пълна с такова оборудване. Имаше и те, може би, в момента са сменени модули, направени от... Те бяха в тази част. Това е нова система. Не? Предишната система беше разработена от Института за изследване и ядрена енергетика, която беше използвана до този технически стол. Хайде да се качваме го. Окей. Благодарим. Нека да благодарим на Георги за прекрасната визита и на Ноеми. Докато те се качват горе, може би отново в момента е ред на вас да се включите и да зададете въпроси, които имаме. Които имате. 2 минути сме горе. Да. Тази част на асансьора е най-сигурната. Хубаво е да оставяме въпросите, но все пак 10 минути. Може би остава да кажеш, че в въпросната шахта, която е
пресуризирана по такъв начин, че ако има пожар, де-факто пламъците бягат от там, затова тази зона, в която се намира сенсора е най-сигурна. Да, тази зона, в която съм, пардон, е единствено обезопасена. Затова и не както в хотелите, ние, ако се налага, не се евакуираме по стълбите, а по асансьор. Това е което задължително. Защото стълбите са тук, а? Ай ми може да ги покажа, доста високо, 100 метра. 97. Аз вече се изморих на тези 5-6. Окей, мисля, че е време за идваме, да. Въпроси. Идваме, чак, тебе се чакам тук. Да? Идваме горе, да. Окей, мерси. Нека да включим залата сега. Questions. Мисля, че ви чуваме, да? Сега ще се обърна към колегите и учениците, да видим има ли въпроси към идеалното на този момент. I can hear the questions. Yeah. Yes, I can hear. Хареса ли ви визитата? Как намирате това, което видяхте долу? Тогава аз да питам въпрос. Ти видим само дали ще дадем думата на някой ученик. Колега. Интересно ли ви беше? Казва, че е било интересно. Ами, здравейте, има въпрос от ученичка, която се притеснява да го зададе. Пита, за колко време стигате с асансьора отгоре до долу и обратно? За 40 секунди отгоре до долу. Обратно също. Благодаря. На нас много ни хареса визитата. Много благодарим. Бяхме все едно при вас. Да, много е реалистично. Да, да. Други въпроси има ли? Няма други въпроси. Аз имам един въпрос, може би в асансьора ще го загубим, ама като се кача горе ще ви задам на децата. Чувате ли ме? Давай, давай, все още да. Не ви ли прилича на нещо, което ви имате в Свищов, като погледнете детектора на страни? Така. Чуваме ли се? Да, да. Айде да видим кой от децата или учителите ще каже. Това е интересен въпрос. Нали сте от училището в Свищов? Хайде помислете, всяко едно дете го е посетило това място, предполагам, във вашия град. Хайде, де. Чувате ли ме? Все още да. Все още да. Помислете. За малко не прекъсна връзката. Да, малко е прекъсна връзката. Но, а въпросът чухте ли? Ли? Чухте ли? На какво ви прилича е това нещо тук, така като погледнете? Това нещо на какво ви прилича? Във вашия град има такова нещо. Подобно. Даже много по-голямо. О, да ви помагам бързо тогава. Ходили сте където е парка, има един слънчев часовник? Мисля, че всеки е ходил. Всеки е ходил. Калето, не се ли казваше? Даже е много по-голям център на слънчевия часовник от тези 15 метра, които ние имаме. Беше е много по-голям. Хайде да отиваме в другата зала. Хайде.
Чухте ли ме? Да, да, да. В момента Георги идва, имаме още две минути и смисля, че сме готови да заключим тая сесия. Радвам се, че се чухме. Радвам се, че имахме възможността да ви представим как изглежда един от най-големите ускорители в света и един от най-мощните експерименти, които стоят на този ускорител. И един от най-красивите, бих казал. Това, ако имате възможност да направите визита в останалите три, ще видите, че CMS де-факто е един от най-красивите. С всичките тези цветове, кабели, които излизат от него. Имаме още една минута. Ето, Георги вече дойде горе. Привет! Изплутен. Е, разбрахте. Малко физически усилия, разбира се. И най-компактния нашия. Най-тежкия. Най-тежкия и компактен. Да, това се казва соленоид, защото имаме магнит, който е тип соленоид, с едни специални нишки, за които Антон каза, че могат да издържат много голям ток до 14-12 хиляди ампера. И е компактен, защото е 14 хиляди тона, а е само с дължина 21-2 метра. 21 метра на 15. На 15 диаметър. Де факто, за разлика от други експерименти, той не е кух, а е и целият плътен с желязо между детекторите. Може ли да зададем въпрос от наша... Разбира се. Последен въпрос, имаме една минута. Единият въпрос е как сте избрали да се насочите тъкмо към тази област, тази научна сфера? Вие лично. Ами как... Не ми беше много трудно, с интерес и любов и познание към науката, към историята на Вселената, към новите технологии. На времето, като бях ученик, дори бих казал по метода на изключването. Като дойде време за университета, знаеш, аз не искам това. И общо взето това, което стана на физиката. Така че за мен беше много, много лесно. Не знам за Георги. При мен е дълга история, аз съм много, много възрастен от това. Да, наистина, всичко, което е свързано с новост, аз обичам и това беше начина след института и лабораторията, която бях в към Българска академия на науките, да започнем по проекти, свързани с ЦЕРН и да, така беше. Малко по малко, първоначално различни проекти, свързани с ЦЕРН. След това по-големи, сега се появи до тем. Но основно е обичтая, както той каза, и желанието ми да научавам нови неща, макар че са. Има, възраст, винаги. Всеки ден научаваме нещо. И наистина, тук е единствено уникално место, през което, на което можете да се допуснете до много съвременна наука, апаратура, технологии. Знаете какви неща са излезнали от ЦЕРН. Имате много линкове с информация към Индико страницата, която хубаво да ги прегледате. Където има много филмчета. Има много филмчета, много информация на английски, на български има постери. Гледайте ги, питайте, задавайте въпроси след това, ако имате контактите ни са налични. Да радваме да ви отговорим и дано ситуацията се промени, да може да дойдете да се видим на живо, разбира се. С това мисля, че може да си кажем довиждане. Много благодаря. Мисля, че беше много полезно за както и за нашите ученици, така и беше интересно и за нас, учителите. Благодарим за отдействие. Винаги интересно за всички. Тази година нашата май първа визита, не знаем как. Ще видим до година. Ще видим как ще върви нататък. Виртуално или не, по-добре да не е. По-добре на място. Довиждане и всичко добро. Всичко. Чао. Чао.